утро, часът е 6 часа и ние пътуваме към най-големия фестивал за годината в Жеравна, фестивала на народната носия. Много сме щастливи. Това е най-чаканият ден от годината за нас. Да, това е като втората нова година за нас. Буквално си втората нова година. Празнуваме две нови години годината. Отиваме да вземем наши приятели и след това сме на път. Хайде, взимаме първите хора за Жеравна. Заповядайте, мадам. Ето вече има слънчице, почва да изгрява. И това е най-хубавият ден от годината. Чак нямаме търпение вече да сме там. Взехме си първия товар. Ето го. И до след малко. Аре, ето го поредния пътник. И той се качва. Това ни е около 45-то спиране за пикаене. Ето, 45-то. Часа е 9 часа и сме буквално на Стара Загора. Буквално? Да. Къде? Значи напрежението ескалира. Чейзбургер не ги пуснаха да пикаят. Не работи туалетната. Просто в момента имаме огромен проблем. Значи часа е 12:44. Жена ми каза, че трябва да се отбием през Смядово, за да видим родата. Нали, жената каза и ние решихме. Като цяло, доколкото знам и... Златното правило. Откъдето е жената, оттам е и родата, по принцип. Така че, като гледам Жеравна, май тази година няма да стигаме много на време, нали, скъпа? Като гледам, ние не бързваме, нали? Не. За къде да бързаме? Ако се може да минем през някой мол, примерно. Разбира се, да. Ние като цяло трябваше да сме пристигнали преди 3 часа там. Тръгнахме в 6 от София, в 1 сме в Смядово, на 2 часа от Жеравна, човек. Аз не знам. Сигурно, може би, колко? Аз залагам, че към 9 може би ще се настаниме първо. Да. Да. Айде. Ма какво е станало? Аз не разбрах. Аз го оставих там. Сокчето го няма в вратата. Ама се е сипал. Еми да, очевидно е. Сокчето го не е сокчето, е. Точно Коремчето. човек. Изпихнало. A few moments later. 2:38 и вече сме в Жеравна. Сега отиваме да си вземем пропуските, да се поуправим малко, да хапнеме. Да се разходим, тъй като аз за първа година присъствам на този събор. Да види красотата на Жеравна, да спием по едно кафе и след това влизаме на фестивала като цяло. Как се чувствате, момичета? Супер, много щастливи. Така изглежда и централния вход. Така може да видите и някаква част от занаятчиите. Много е красиво, много е приятно, да. Цяло е уникално. Тук е рета на занаятчиите. Тук продават всичко, което е ръчно изработено. Тук сега ще ви покажем най-добрите скарпини и цървули на пазара. Нали? Един досаден глас. Тук ли са най-добрите скарпини? Това пред камерата ли го казах? Yeah, boy. Търговеци. Това не е малка. Това не е малко побера, това неща вътре. Няма ли там? Ние сме 4 човека. Тя е тук кавка. Погледни какво показва, че мъчната и това смисъл. Ще побераме друг. Как ще става? Добре, взехме вече гривните. Намираме се в Котел. Разкажи за тези гривните, може да не знаят. Тук реално гривната е пропуск за фестивала. То реално е за 2 дена. Мисля, че цената беше около 45 лева, но не съм сигурен да не ви изложа точно. Да, защото на нас не ги пазаруват други хора реално, така че не съм сигурен. Тя е достъп за 2 дена до фестивала. Трябва да сте облечени напълно в изцяло народни носи, фолклорни, без никакви неща от 21 век. В смисъл, това са правилата на фестивала. В момента се намираме в Котел. Тук реално ще спиме, тъй като Жеравна да си намерите место е почти невъзможно. Ние вече коя година подред не успяваме да намерим место в Жеравна и винаги спиме в Котел или някъде другаде около Жеравна.
A few moments later. Ту започват подготовките за фестивала. Чакайте. Най-важното е грима, нали така, скъпа? Да. Най-важно е да имаме хубав грим, за да подчертаем тази невероятна красота. Благодаря ти. И след малко да покажа после как изглежда носията. И аз те обичам. Вече сме готови. Аз съм с една типично влашка северняшка носия. Автентична, от село Милковица. И искам да ви покажа нещо, което най-хубавото нещо, което съм виждал в живота си някога. Заклевам се! Вижте! Та-да! Това е най-красивата носия върху най-красивата булка. Навсякъде може да видите направо. Това също е една северняшка автентична носия. Абсолютно, тя може би тази носия на около 100 години някъде. Да. Малко повече ще ви разкажем за нея, в малко по... Нали каза, че тези носии са се Да. носили от херцогини. Точно така. Уникално, уникално. И ето ние с двамата с едни типично северняшки носи. Няма да целувам, че ще ме развалиш Не червилото. искам. Така че малко по-късно с още едно клипче. Да, това става. Закачвам се с паети винаги, когато има паети по някой от двамата. Виждате ли? Не мога да... Едно куче от джаравна. Ей, бал! Ехо! Какво ще вземе? Устойчиво ракия. Просто е уникално. И как е запазен и кълдъръма. Виждате ли? Едни цървулки. Това по-скоро са връвчанки, не цървулки. Сървулата ми е много добре. Да. Виждате ли? Истински запазени кълдъръмени улички. Ето го. Ей, приятел! Ей, приятел! Здравей, красавица! Ти си много хубава. Гладна. Си много хубава. Тук дали... Гладна ли си? Никой не те вижда там, ти казах, така че слизай. Ето едни красиви моми. Моми. Бяхме в местна, не знам, кръчма, ресторанче, силно казвам, местна кръчма. Механа, да. Да, механа. Беше много вкусно. Ядохме и само домашни неща, домашни доматчета, суджук домашен, домашни пържени картофки. Всичко беше много вкусно. Особено картофките бяха... Малко позакъсняхме за откриването на фестивала, но нямаше как да пропуснем тези домашни изкушения. И в момента вървим към фестивала Те вече. хората са казали, Но че... така ли, иначе тук сме цяла нощ. Те са казали, че гладна мечка хора не играе, Точно, така да. че ние няма как да играем хора преди да се наедеме. Точно. По-български, както трябва. Айш. Сити коремчета, за да Си. върви хорото. Естествено, иначе Да. как ще стане цялото нещо. Аз не знам иначе кой играе на гладен корем. Така е, да, не знам. Еми, след малко се включваме, малко по-късно да ви разкажем как е минало всичко. Цунки. Ето един от най-вълнуващите моменти, как се палят свещичките една по една. Това е един от най-вълнуващите моменти. Вижте как една по една почва да изникват самите свещички. Песента е
Час е... колко е любов? 12. 12, а тук живота кипи. Тук сме си легнали на една полянка и си чилваме. Много е приятно, да. Много. Че така леко ще ви закатне да видите как изглежда горе. Много е приятно, тази нощ наистина е много вълшебна и сещаш някакси с обличането на тези автентични носи, с които сме ние, които са на 100 години и повече. Някак се възвръща енергията на хората, които са били в миналото и някакси емоцията е много гочна. Много и самите зорни как свират и самите тъпани и хората и всичко, енергията е много силно. Да. Това според мен трябва да го живеят много хора. Марио? Да. Какво ще ни разкажеш? Какво да ви разкажа, че тук емоцията е неописуема. Много е готино. Колко ли посещаваш фестивала? Фестивала, това е неговото, мисля, че 19-то или 18-то издание. Да кажем, Примерно, не знам, ще излъжа. Колко време го посещаваш? Аз поне от минимум 10 години. 10 години имам. 10 години? Сериозен ли си? Наистина. Така ли да говоря глупости? Ти си бил на 10. Много хора да я. Съм бил на 10, как съм бил на 10? 15. Добре. Така. Сега, не ме хващаш неподготвен. Виж го, и двамата сме с плашки носи. Който откъде е? Село Милковица, Видинско, Милъжа, проучил съм. На 10 км от границата с Румъния. Ден 2. Супер много се успахме. 2:30 е. Днеска сме с едни... Аз съм с разложка носия. Депчето и тя също е с разложка носия. Искаме да видят колко си готово, колко си хубаво. Не гледайте останалата цигания. Много хубаво. Това е разложка носия. Уникална. Както винаги, красота, неземна. Ден 2. Айде, тръгнахме. Най-накрая тръгнахме. След 8 часа оправяне, гримиране, плитки, кърпи, суополи, тоалетни, бани, зъби, нали Кате? Да. Уши, всичко те да е на ниво. Виж ви са хубави. Вижте най-красиво. Ето една трънска, Песъка една е ухо. северняшка и една разложка. Красота. Един автомобил от, не знам колко е годишен, но е нещо уникално. Виждате? Топи, много добре ти сти. Фаст почивка, туалетна. Имам опашка за туалетната. Да, чакаме на редичка. И така, Тук пичкаме и тръгваме към поляната, към фестивала. Христос е полудял. Крис е полудял. Дървиш. Позирайте, моля. Ана баш, че не можеш да се въртиш като дървиш. Я го гледай. След 2 минути е паднал. Тук сме на клозет. На клозет тайм. След един час снимки, хапване, пишкане, цигари, кафета, отиваме вече на поляната, където се намира самият фестивал. отиваме вече на фестивала. Там малко ще потанцуваме, ще починеме и така пак до към 4. Пиме винце, ще ви разведеме също този път. Не като вчера, понеже вчера ходихме много късно и вече беше тъмно и нямаше как да ви разведем по така наречените сергийки, може би. Да, и той имаше и докато цигари всичките ни приятели, докато всеки ни поздрави, днес може да би ще ви поговорим. покажем няколко от сергийките, които са наредени по поляната. Да, ще покажем и някои от самите вътре дейности, които правят. Има нестинари, има занаячи, има доста интересни много работи. вкусни, между другото, тук може би абсолютно всичко, което приготвяте е домашно. Не може би, ами си е домашно. Да, домашно си. Има на пещ много вкусни питки, пици. Те са на въглени, На жар, на жар, може да, би, на да. жар. Те са на жар и са много вкусни. много са вкусни, да. Тук тя всичко е на жар, тук в смисъл то няма скари, някакви неща, всичко е на жар или на огън и е много вкусно. Определено да. Препоръчваме да го пробвате 100%. Какво пиеш? Да. Минерална вода Велинград. Велинград. Най-доброто, сърцето на природата. Ама то преди 200 години не е имало такива шишета. Къде го намери това? Traveling in the future, а? Това го взех от етно музея тук на Котел. Това е някакъв нов модел менче. Да. Я да пробваме. менче.
Как те досва ли това отзад? Много. Досаден ли? Да, и вика. Еш, бубето, виж, сега си цъка с броничката. Стрес тест. Сега да ви покажа едно голямо горище. Сега е духова музика, по принцип главно тук е зурнатиската част, но те се редуват заедно с Етрополска. То по-скоро не знам дали е Етрополска, но е духов оркестър и се редуват с Етрополски ли? Мисля, че да, Етрополския и другите са зурнаджи от Разлог. Ето тук да ви снимам само малко и от зурнаджийската част, че преди малко ви показах духовия, сега ще ви покажа и зурните. Добро утро! Добро утро! Ето и най-тъжната част от нашето приключение. Фестивалът приключи. Аз толкова много ми се спиче. Направо ми Той се на мене. плаче. Кални сме, мръсни сме и сме нещастни, че трябва да се поберем обратно към София. Да, отиваме. Изкарахме много хубаво. Много хубаво беше, всичко беше прекрасно. Имаше супер много хора, супер много емоция. И да, ще ви покажем пътя на връщане, колко пъти общо взето ще спреме да пикаеме, да пиеме кафе, да ядеме. Обичайните неща. Да, и кой каквото го сърби. Вече. A few moments later. Ето вече стигнахме в София. Много се пикае. Това е за Бога. Вау! Има да видим малкия ми как ще реагира. Чакай да го снимам реакцията му. Тук сме у един приятел. Тук е малкия с баба му. Го гледа. О, качвам се, не мога да чакам. И сега да видим реакцията на малкия. Мале! Идват! Ти къде си, бе, тати? Ой, тати.